Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Меместки». Професорът съм аз. Темата на днешното предаване е технологичното развитие на денталната медицина в България. А експертите, с които ще обсъждаме тази тема, са моите гости, доктор Евгений Миронов и инженер Златин Арабаджиев. Добре сте дошли! Благодарим за поканата. Добре, в самото начало, още ако е възможно, един от двамата или двамата да ни разкажете в общи линии какво означава дигитална дентална медицина. В общи линии, пък после ще се впуснем в конкретика. Дигиталната дентална медицина като цяло е следващата стъпка над конвенционалната. Така да кажем, едно подобрение на всеки аспект от работата, където е възможен. Като в сравнение с конвенционалното, много от манипулациите се доверяват, така да кажем, на компютърни технологии, които пък знаете, че се усъвършенстват с всеки месец, примерно, което ни дава едно непрекъснато надграждане на ежедневната работа, разширява функционалността на дейността ни и е като цяло винаги по-изгодно, по-бързо и по-комфортно за пациента и за доктор. Бихте ли за нашите зрители казали в рамките на в времеви аспект как една процедура, ако се прави по конвенционалния път и ако се прави чрез дигиталната технология, се сравнява? Колко по-бързо е и какво включва? Значи, да започнем от прегледа, примерно, дори. При един първоначален преглед, ако направим сканиране на устната кухина на пациента, което ни показва бързо триизмерно образа на всички зъби, лигавица, бузи, меки тъкани, да го наречем и диагностика, степента на окузални контакти, т.е. силата на захапката, също дали са правилни или са в рушащи зъбите позиции, вредни, неправилни износвания на зъбите. Т.е. дава ни една много широка първа диагностика, която при рутинен преглед може да пропуснем много от детайлите, които няма да видим. Първоначалният преглед ни дига стъпка нагоре от стандартния. След това... Само извинявам се, т.е. да. В случая на преглед и диагностика не е толкова важно, че ускорява процеса на процедурата или ако на услугата. Ако сканираме, го забавяме процеса с 5 минути, примерно. Да, но имаме много по-широк поглед върху ситуацията. Да, защото аз като човек, който не е точно експерт в вашата сфера, си го представям, че чрез дигиталните технологии, дигитално сканиране, принтиране, това после ще се задълбочим в тези теми. На мене ми се струва, че едно голямо предимство поне е това, че много повече се ускорява процеса на изпълнение. Да, работният процес се ускорява в порядъци, в пъти. Да. Като да кажем, че минем на следващ етап, сканиране за корона и стандартен отпечатък за корона, технологичното време, което ни е необходимо за направата на тази корона, може да го сведем до един час с системите, които работят в кабинета, така наречените chairside системи за изработка на конструкции, сравнено с стандартния срок от една седмица, когато се взема силиконов отпечатък от зъба и се изпраща на лаборатория за зъботехническа. Искам тук, ще се обърна към инженер Арабаджиев с този въпрос. Има ли неща, които дигиталната дентална медицина заради самия начин, по който се извършва и с помощта на компютрите, да ни дава възможност да направим неща, които не са възможни с конвенционалната? По принцип, така ли не, че дигиталните технологии, като цяло, нали, дигиталната стоматология, тя според мен, нали, той доктор ще ме коригира, ако греша, но тя стъпва върху конвенционалните методи. Тя е базирана на тях и идеята е, нали, че дава предвидимост на резултатите, дава много по-добра и диагностика, и работа, и съответно свежда до грешките също така до минимума. И реално тя не е нещо ново, нали? Тя, както споменах, нали, се базира върху конвенционалните методи. Така че дали прави нещо повече? Да, в някакви моменти, нали, както
имаме самите сканове, когато сканираме пациента, нали, тези формати вече може доста достъпно да се обработват от допълнителни софтуери. Ако има нещо, което, нали, може да се коментира с колеги, които са дори в чужбина, да се изпрати този файл. Нали, това нещо да се достигне до там, да се дискутира. Така, дайте че... ни пример. За... Има примерно имплантологични фирми, водещи, които работят със собствена платформа за изработка на конструкции. Да. И когато ние ползваме техни имплант... Конструкция имате предвид корони... Короната върху импланта, да. След като... Значи тази фирма може да сканираме, да имаме и 3D скенер рентгенов от коста на пациента. Съответно, фирмата може да ни изготви водач, имплантите къде да бъдат поставени. Съответно и конструкциите могат да бъдат изработени от тях. Примерно има центрове в Швеция, Швейцария, Франция. Така че това ни дава много глобален достъп върху най-новите технологии. Но като цяло, като апдейт, бих казал, че елиминираме недостатъците на физическите материали, с които се използва в конвенционалната лаборатория. Тоест гипсове, силикони, всички материали, които имат свиване и разширение, да, стандартно, и които водят до неточност. Или дори един гипс, ако малко се промени пропорцията, може да даде грешка в модела.